Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Днес ще приготвя един маслено-бисквитен сладкиш с мармалад. Истинска наслада. В купа смесваме киселото мляко и захарта. Бъркаме, докато се разтопи захарта. Може да използваме и пудра захар. Наливаме олиото и прибавяме ванилията. Бъркаме, докато се получи гладка хомогенна смес. Пресяваме царевичното нишесте. Смесваме много добре. На последно място ще прибавим брашното, като едновременно го пресяваме заедно с бакпулвера. Замесваме маслено-бисквитено тесто. Оставаме на страна. В друга купа разбъркваме мармалада или сладкото, което сме избрали да използваме. Вземаме тава с размери 20 на 30 см, покриваме с кухненски стреч. Разделяме тестото на две части. Вземаме едната част и разстиламе върху дъното на тавата. Тази част ще използваме да покрием сладкиша. Използваме малка точилчица, с която можем да загладим навсякъде. Изваждаме от тавата и оставаме на страна. Намазваме тавата с олио. Вземаме втората част от тестото и разстиламе върху дъното. По същия начин разстиламе и заглаждаме както първата част от тестото. Нанасяме сладкото и заглаждаме. Аз използвах сладко от сини сливи. Вземаме втората част и поставяме отгоре. И тук моята малко се поразкъса, но това не е беда. Ето така се стремим леко да я позалепим. И отново ще загладим с малката точилчица и няма изобщо да си личи. С помощта на вилица украсяваме ето така. Нарязваме на парчета, но не до дъно, просто очертаваме. И печем на 180 градуса в загрята фурна за 35-40 минути, но все пак зависи от фурната. След като сме изпекли сладкиша, оставяме напълно да изстине и тогава го нарязваме на парчета. Да ви е сладко!